където тази кръв, когато се движиме към кръста, Павел казва, че ние ходиме от място на слава и всяка следваща крачка отиваш в по-голяма слава. Ти си в място на вяра и всяка следваща крачка отиваш към по-голяма вяра. Но това не е за тебе, а това е защото колкото повече се приближаваш към кръста, толкова повече придобиваш Божия образ. Образа на Сина. И Бог така започва да работи в тебе и ти придобиваш образа на Божия Син. И когато придобиваш и ходиш от слава към слава, от вяра към вяра, знаете ли, тогава много лесно се служи на Бога. Много лесно се служи на Господа. Съкрушените духом и съкрушените по сърце, Бог няма да ги презре и няма да ги отхвърли. Блажени бедните по дух означава, че някой е решил да се смири. Някой е решил да съкруши сърцето си и да дойде пред Господи и да каже: Господи, аз се смирявам по Твоята мощна ръка. Аз се смирявам в Твоето присъствие. Аз казвам, че съм смирен. Аз искам да живея в Твоето присъствие. Аз искам сърцето ми да е съкрушено винаги пред Тебе, Господи. Сърцето ми винаги да е на Твоето разположение, Господи. Сърцето ми винаги да чува Твоя звук. Сърцето ми да е съкрушено. Аз се смирявам пред Тебе, Татко мой. Алелуя!